ясно е, че огромен зрителски интерес към този двубой трудно може да има в петък, в 1 часа. Със сигурност хората, които са успели да излязат от работа, могат да отидат да видят този интригуващ двубой от втората фаза на елитната група. Към днешна дата Левски са водачи в класирането с 32 точки. Септември имат 31, Лудогорец с и загубиха топката отново пред собственото си наказателно поле. Шут сега и спасяване не. 1-0 за отбора на Ботев. Рано в този двубой резултата беше открит. Поредна неточност при изнасянето на топката от страна на малките левскари доведе до това, че Мартин Николаев Георгиев се разписа. Този път вече нямаше как да сбърка. Сам срещу Владимиров леко по диагонал успя да закачи топката вратаря на сините, но сега, както ще видите и при повторението, увисна тук отбраната и този Душан Керкес, който е дошъл да гледа младите таланти на канарчетата. Ето го подаването, малко по-остра топка и 2-0 в полза на Ботев. Извиси се над всички футболистите на канарчетата. След малко ще ви кажа и кой е той, понеже все още получава прегръдки от своите съотборници, но 2-0 рано Ботев показа, че ще се опита да запази трите точки с номер 2 Гома своите сили и за второто полувреме. Сега тук хубаво подаване към Калчев с пета. Той центрира в наказателно поле и това е 2-1. Този път Калчев успя да намери свой съотборник в наказателно поле, който върхлиташе и на скорост. Това е играч с номер 10 Кристиан Вутов. Добре се включи тук Вутов от малко по-назад, а пък в момента малка разправия в наказателното поле. Гостите искаха бързо топката, за да я сложат на центъра, докато домакините решиха да се мотат в тази ситуация. Сега разправя и с съдята. Кой трябвало, кой не трябвало да вземе топката. Мисля, че тук жълтия картон е за футболист на Левски, докато гледаме пък ние повторението. Опитаха да извършат нарушение. Играчите на Ботев в центъра. Не се случи това. Удари 2-2. Резултата изравнена. Много хубаво отиграване на Иво Мотев. Успя да влезе малко по-остро пред наказателното поле. Сега той отива да поздрави треньорския щаб. И така 2-2. Ботев срещу Левски. Има предостатъчно време за всякакъв развой в този мач. Виждате неуспешния опит за нарушение. След това Мотев добре успя да чукне топката вдясно. Гостите сега през центъра добре успяха да си отворят това нападение. Канарчетата прострелно подаване и това е гол. 3-2 в полза на Ботев. Не маркирана засада, така че голмайстор футболист с номер 14 Мартин Николаев Георгиев се оказва в прегръдките на своите съотборници. Ами, какво да ви кажа, когато не вкарваш по стара футболна традиция, ще ти вкарат. Така и направи отбора на Ботев. Възползва се те от по-рехавата отбрана на Левски. Тук основно междувременно ще бъдат свършени още смени, но играчите на Ботев са в контратака. Шанс сега, подаване и това е 4-2 и тук някъде двубоя приключи. Отново с номер 14 голмайстора е Мартин Николаев Георгиев. Много добро отиграване и на капитана Самуил Цонов. Направи всичко както трябваше. Десетката на канарчетата подадена правилното място, където Георгиев засече топката и така 4-2 за отбора на Ботев. Мисля си, че абсолютно всичко вече е ясно. В Пловдив Ботев ще победи Левски. Въпросът е вече крайният резултат какъв ще бъде. Междувременно смяна в състава на сините, която идва малко закъсняла в този момент. Сега отново гледаме наглед ситуация, която не предразполагаше играчите на Левски да сбъркат. Хубаво дълго подаване към Цонов, който
отново беше оставен абсолютно спокойно отдясно. Той бързо подаде. Бора пък отбора на Ботев може да вкара и пети гол, точно така. 5-2 в полза на Ботев. Самуил Цонов се разписа с глава. Тотално свалиха гарда левскарите още след третия гол. Улисани в своите атаки. Виждаме тук високия футболист на Ботев Цонов, как беше абсолютно забравен.